Момче, здрасти. Как си? Аз да ти се оплача нищо. Нали го знаеш, той е моят топчо. С тая неговата козина, аз вкъщи не мога да се оправя. Нямам машинка, нямам ножичка, нямам необходимите неща. Не мога да го подстрижа. И нали сещаш къде го заведах? Еми при грумарите, какво да го правя? Те тия, този път направо се оляха. Те сигурно си мислят, че тези пари ги греба от тоалетната. 80 евро за подстрижка. Направо ми падна шапката. Да, вярно, хубаво го направиха. Оформили го, отка го спретнали, сложили му панделка. Верно, заприлича на човек. Обаче, че 80 евро аз всеки месец да ги вадя от моя джоб, просто няма как да стане. Кажи го ти това, твоето куче, какво го правиш? Ама, Синчо, какви са те 80 евро? Под 15 евро ще купих един комплект и вече няколко месеца подстригвам моя пухчо с него и съм толкова доволна. Има си вътре абсолютно всичко. Те тия в груминг салоните, не навсякъде, ама на повечето места така са се уляли, че си мислят, че сигурно ги купаеме парите от градината. Гледай сега, те хората са го измислили. Направили сте че комплект с всичко необходимо, което ти трябва, за да подстрижеш твоя топчо дома. Кефти машинка, готина, издръжлива, кефти ножичка, да оформиш после, да заприлича на човек. Имаш няколко вида приставки за различни козини. Имаш си клещи, после да му подрежеш и ногтите малко педикюр, имаш си гребенче да го разрешиш. Имаш си пиличка да му оформиш педикюра след това. Просто всичко, което ти трябва и то за под 15 евро. Мали Гинче, ма те хората са го измислили, бе. Какво аз се занимавам по 80 евро всеки месец? Направо, още днеска, като ходим в парка, слагам го в чантата и отиваме да се стрижем.